Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Скрибал. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Аз ще хапвам бисквитки. Хапвай си. Оттатък ме чака манджа. Мене пълнени чушки. Само мен нищо не ме чака. Ужас тъжно. Да започваме! Кой рисува първи? Аз. О, дислайк. Брат, случи, виждам ръката на баща ми как иска да влезе в стаята, няма да му дам. Не, поляна, това е градина. О, боже. Сега ще нарисуваме една голяма квадратна къща. Тя желая да направим детайлите, значи тук една вратичка. Едно прозорче. Айде, две. Брат, защо с дъски? Да живее някой мъртвец. Не знам. Значи, ето тук е пътя, по който минават пешеходците. И... Бордюр ли? Не! Мамицата ти! Как не? Полека. Това е... Не бе, чакай. Не! Не! Боже, лошо ми е! Дислайк! Чакай, дай, къща, тъй, ну и бам. Врата, така, прозорец. Това е зелено пред къщата. И пред зеленото има ето това. Една такава, ох. Ох, маминото! Ето това е къщата на Васил в Sims. От кога къщата има два прозореца един до друг? Това не е прозорец, това е... Какво е? Забравяй го. Това за пожарите. Да. Тук имаше топола. Тук беше градинката. С басейна, ама басейна нямам време да го направя. Тук имаше май пощенска кутия. Брат, ти хубаво го направя, ма! Аре, нарисувай думата. Бати катрана, човек. Ох, човек! Кво това, бе? Пощенска кутия! Мале, колко сме зле, крадец! Сега... това тук е корицата на клипа. Тъмнел. Тук някъде, къде беше бе? Всъщност аз забравих къде беше, нищо, ще го сложа отгоре. Ето така. Но имаш отгоре бе, нищо нямаш. Не помня дали беше отгоре. Тук имаме заглавие. Тук отдолу описание. Тук имаме някакви тагове. Не. Трябва. Не, бе, махай го тези, бе. Това е българо-английски крадеца. Къде ми е хикс едно, бе? Няма го. Хикс едно слагай и махни крадеца отдолу. Така. Добре, тук имаме... Тук имаме сейф. И тук пише 100%. Клипът на 100% е качен, което значи, че какво? Ко? Абе. О, добре. Как е, бе? Мале... Ако крадецът те беше изпреварил... Забърто. Така. Значи... Сега е време да усетим болката. Това мяза на миялна машина. Значи това е... Турбо. Ти осъзнаваш ли, че направи доста прилична предница на тирче? Да. Значи това е... Така, чай да му нарисуваме някакви... Е така. Ох, ама аз не мога да спра да гледам предницата на тирче. Човек, ти го направи индиец, бе! С черна точка. Това е тук въстето. Ма може ли въпрос, какъв е тоя тир, на който се катерят? Има едно место, където има една ръчка. Огледало?
Така, тук е това ще ти ту... Ииии, да плаща много голяма голова. Това е катапулт! Чай, сега той е готов да дърпа ръчката. Брат, каква е тази твоята грозна история, дето казваш? Аз няма да ви напиша тука, това, дори да знам. Тука лежи Франкенштайн. Е така, той лежи в... Ковчег! Yes! Да ви напиша! Мале! Хайде, кажете, че това не беше копие. Ми добре се справя, ама... Признание, първото ми признание. Заек. Мишка. Това е куче. Не, вече нямам идея какво е. Какво е това, бе? Брат! Коя е думата завършваща на Р? Аз нямам никаква идея. Нито пък аз. Аааа! Ох! Yes! Easy! Easy! Айде! Обезобрази го! А, ето е супер як. Ето бе, помяр. Да. Помяр. Неприемо зъби, нещо такова, то мяза на куче. Има една дума, която е сбъркана. Искате ли да ви измъча? Айде. Добре, айде, крадеца си го пожела. Това кълбо ли трябва да е? Брат, път! И колите влизат в него. Ааа. Айде сега да ви измъча. Монстъре, може да обвиняваш само и единствено крадеца. Какво е? Усещам как някой ще рейджне. Узнай кой ще е това. А, ти си го пожела! Да, ти имаш една друга сбъркана дума, имаше горна запетайка. Не може да не е това. Ми, може да си близо до това. Да, какво? Това го написах. Аз бях толкова сблизко. Бате! Това ще да го напиша, но го сте ли да напиша горна запетайка. Монстър е, това не ми харесва. Там. Човек, това да не е лудницата, в която ще живееш скоро. Не, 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 не е сграда. Да, не е сграда. Басейн. Чакай. Ай, стой всичко. Брат, крадец, не стига, че го правиш ултра бавно. Па и накрая го изтриеш. Абе брат, аре кръг напори, бе, какво направи са? Абе гледай го, бе, как не ти се прилича това на... Абе какво колело, бе, не виждате ли? Айде, не се ли досещате? Какво? Yes, yes, благодаря ти, монстър, обичам те, обичам те, обичам те, много те обичам. Що аз пак съм последен, бе? Така, добре дошли на един много як хотел. Това тук... Ей, мале! Абе, спри да драскаш! Е... Не знам какво беше тази малина идея. Стой сега. След което, тук имаме моренце, имаме вълнички, ето така... Тук обаче имаме един ресторант. Има ето така няколко щанда с храна. Това е бюфет. Разбрахте, показваш. Ето така. И тук има най-различни неща. Да речем шоколад, има зелени салати, има банани, има боб с наденица, брат. Чакай са. Ето ти една наденичка. Какво друго да има? Кажете някаква храна. Леща. Свинско със зеле. Свинско със зеле. Леща, чакай. Добре. За крадеца добавяме леща. Чай да добавим и топченцето така. Леща. Ребарца. Овис. Добре, ето ти ребарца. Овис е дял, няма как да го сложа. Ето така, ето тук. Орис, ето ти орис. И това тук ще е празно. Свършило е. А може ли Макдоналдс? Много искаш. И разбираш ли, тук има хора с чини, които са умряли от глад и идват да хапват. Как се викаш на това, бе? Тук има маси. Монстри, изсъхни.
Браво, кралец, знаеш. Мога да го позная. Брат! Не си виждал храна ли бе? Брат, какво папаш бе, брат? Ядене, брат. Това ще ми каже, брат, това Варна няма такава дума. Ето не е трудно, няма точно тази дума не ми излезе в главата. Чакай, ти, възможно ли е нещо да ти излезе в главата? Ами не, докато ви рисувате. Това го казва. Формата на листата всъщност е малко по... ето такава. Това е само едно конче от него. Те са много нагъсто, много такива. Седми клас, човекът и природата. Брат, не можеш да не знаеш. Смисъл, само като е с път, трябва да го предположиш какво е. Проблема е, че аз го знам, обаче не се сещам. Брат, аз това си го мисля, като си мисля за някоя песничка в главата. Моля, като си. Мисля, добре, значи. Що мислиш за листа? За кого да мисля? За теб ли? О, паприка, де да знам. Паприка, брат. Близо е до паприка. Папрат! Наистина, ето как беше. Аааа! Това ако не е нар. Това е нар, да, ама... Това е душ! Чакай да го нарисуваме като хората. Поне този път. О боже, ами... Как това, бе? Не предположих, не знам, че няма... Дори не го е нарисувам. Аз предположих, че ще е нещо такова. Добре, чакай, ще по-бързо, значи. Това са очи. Това си ми косата. Абе, какво направи, бе? Какво направи, бе, кралец? О, добре. Познах. Човек, това е прилича на нещо друго, а не на шампуан. Така не разбрах кое е шампуана, ама пак предположих, че е шампуан. Ето това малкото шише. Така. Мусю, това е романтична вечеря. Свещ. Да. Изи. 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 Какво? Еми каза романтична вечеря, аз се сетих. Аре бе брат, ти си пияница и не знаеш. А. Аааа! Нещо! Как веднага се сети, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Който не е гледал филми, да яде. Не, или май е спортен. Мхм. Не е бързи ярост. Йес! Браво, монстре! Ами, крадеца няма да познае, той не гледа филми. Гледам. Ама това какво трябва да е? Този не мисля, че има някой, който да не го е гледал. Крадеца явно. Брат, не мога да се чека, синя кола. Кой кара синя кола? Има такива мотори в GTA. Този филм не съм го гледал. Еми да си! Ох, заболяме сърцето. Чакай, не сме почнали. Ох, още повече ме заболява. Ох! Така... Спри да ме нараняваш, крадец. Какво правят двама приятели насред пустиня, ако не е тайна? Правят се на Мистер Бист. И аз се чудя. И ти се чудиш. Единия монстър, догрева се ето. Брат, какво направи бе? Очите му кървят. Някой ме прерязва, бата си с нещо от едното око към другото. Чекай. И това е Васето. А. Той е поплудял. Тъжен. Следи си, защото нямат вода. Дехидратирани. Ох, отчаивам се. Крадец, гадняр! Така, стойте. Това тук са Skywars в Майнкрафт. Ето така, няколко островчета. Начос. Не, островчета казах! Начос. Тук има няколко героя. Ето така. Изи. Този е с меч в ръка. О. Този тук обаче е с нещо друго. Стой. Как? Кво не е меч? Сламка? Ръка? Щит? Що... Брат, направих ти го! А. Просто и. Слепец! Това е бисквитка! Пах, ти голямата остема това, бе.
Нали? Този яде бисквитка. Така излиза едно червиче. От зъбите! Еми, шо не? Йо! То значи това не е човек. Ето бе. Това е монстъра. Не, не съм. Това е монстъра, който е си бисквитката. Аз съм червичето. За прилича на нещо друго, ама аз ще замълча. А, тъмън да ви подскаже малко. Какво? Щом прилича на нещо друго. Малко украса по зъбите. Ето ще го направим златен. И този ще го направим златен. Трябва ми още една буква. Да, златен става, добре. Корабийка, брат. Верна е корабия. Така става деца, като ядете твърде много сладки корабийки. На това ви приличат после за бенцата. Ето. Значи. Брат, това прилича на сумист, честно. Как може това да е човек, ми кажи? Брат, какво правиш на човека? Прилича на НЛО в главата. Не, това е уния лент, където си ги слагат хората, докато спортуват, еде. Край! Не! Абе! Край. Добре, чакай. До тука беше. Значи ще е просто черен. Абе, брат, кажи ни думата бързо. Напиши първата буква, крадец, моля ти се, напиши първата буква. Аре, напиши буквата, бе! Абе, няма да го дам толкова лесно. Брат, това не е човек, какво е това? Не е човек, сега ли го осъзнаваш? Решетка? Айде, ума ти. Штора? Брат, защо ги направи тия черти? О, майко мила! Чакай бе. О, не, аз отказвам. Не! Айде бе! Това ти ли прилича на... Повдигла... Шоколад. Какво? Брат! Не. Това е шоколад. Така. Монстърът, ако помни какво се случи... покрай един басейн. Свалка. Когато се смях много. Свалка. Чакай, подсказах му твърде много май. Не. Това заболя. Така. Чакайте да направим бързо една жена. След което... така... Айде, крадец, ще се справиш. Тук има сърца. Какъв е то врат, бе, брат? Така. А, това какво е? Бебе ли е? Не, това е нещото, което го праща. Език? Целувка. Много ми хареса как напусах по средата и пак съм пред крадец. Не, на теб са се запазили точките. Не се запазват като напуснеш. Не се запазват, крадец! Ти си... ау! Мале, не мога да повярвам, крадеца, как успя да си загуби второто място. Надявам се клипът да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме зрите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!